Това предаване се излъчва с помощта на Genesis Nutrition, хранителни добавки от САЩ. Toshiba, монтаж по всяко време. Sevex Pharma, рекламна агенция Blue Advertising. Аптеки Адонис, извор на красота и здраве. Комнет, доверете ни се и вие. Variform USA вече в България. Рекламна агенция Emart. Имам идея. Имам идея. Имам идея. Имам идея. Уважаеми зрители, аз съм отново Влади Априлов, вашия виртуален треньор в Фитнесмания. Не знам, може би съм вече тук 2-3 седмици в Пловдив. Затворили са ме в една хубава зала. Тук тренирам, тук ям, тук спа. Непрекъснато екипът на Кирил Вълчев ми водят хубави жени, което е хубаво всъщност, което не е чак толкова хубаво, защото вчера се обади жена ми. Вика, айде бе, няма да се прибираш в София. Викам, не мога, скъпа, тренирам жени. Е, защо точно тебе ти пращат жените да ги тренираш? Не, викам, не знам, съдба, карма, както се казва. Така че днес ще продължим тренировките с едно прелесно, ослепително, русокосо създание. Нека да ви го представя. Това е Нели. Здравей. Здравей. Добре дошла. Здравей. Кажи здрасти на феновете на Фитнесмания. Здравейте. Изглеждаш добре. Занимавал ли си с фитнес или танците си казали думата? Танците, може би. Танците. Фитнес, не. От време на време? От време на време. А посещаваш ли фитнес залите? Ми, от време на време. От време на време. Да. Добре, значи с тебе, както се казва, ще положим основите на един цялостен фитнес цикъл, едни упражнения, които да запомниш и които да правиш в свободното си време, защото танците са хубаво нещо, но жената истински красива тогава, когато се потруди в фитнес зал. Става ли? Да. Дай една, дай пет. Добре. Преди да започнем да работим, ще ти покажа едно упражнение, което ще те загрее, ще те разпъне добре, ще те разтегне и ще те подготви за тренировката, която ще направим днес. Взимаш този крифос, може и да е прав, няма значение, събираш краката, отпускаш го, докато краката се прави, изправяш се. Опъваш гърба, опъваш гърдите. Пускаш надолу, изпускаш нагоре въздуха. Разбираш? Да. Добре. Целта на това упражнение е хубаво да те разтегли, да подготви кръста за работа. Опитай. Ало, доста тежи. Е, не тежи, това са някакви 10-12 кг. Да, събери ги, пускай надолу. Пускай, пускай, пускай. Добре, чудесно е така, изправи се. Издишай нагоре, упъни рамената, изпъни гърба. Давай, направи 12 повторения. Издишаш. Пускаш надолу, ти си разтегната, можеш да слежеш още по-низко, продължавай, пускай лоста долу, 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 чудесно, Нели, изправяй се, упъвай рамената назад. Запомни това упражнение, трябва да го правиш винаги в началото на твоята тренировка, защото по този начин стимулираш цялостно физиката. Подготвяш кръста за работа, подготвяш рамената, подготвяш гърдите. И като казахме гърди, време е да направим едно упражнение за гърди. Ще правим бутане с дъмбели или гири. Слагаме лежанката, 45 градуса наклон. Сядаш стабилно, качваш дъмбелите тук, почти да опират раменете, буташ право нагоре. Стягаш гърдите, крайна фаза, пускаш надолу, буташ право нагоре, виж дишането. Поемаш надолу, издишаш нагоре. Поемаш надолу, издишаш нагоре. Как са ти 4 кг? Ме, доста ми тежат. Я лягай на лежанката, Дай да видим как е, ако са ти тежки. Доста. Чакай, бе, спокойно, бе. Фитнес е усилие. Значи, дай ръцете така. Айде, бутай сега право нагоре с моя помощ. Тежки ли са? Много. Добре, махаме ги спокойно. Ще контузим детето. Колко да донеса? 200-300 грама. Уважаеми зрители, все пак Фитнесмания е малко шоу.
на да обитаме качествено бутане на дъмбели с гирички от 1 кг. Така, сваляй надолу. Чакай, ето виж, ето, ето това си ти. Ето това е, бутай сега нагоре. Събери ги тука. Вървиш, правиш, виждаш ли, до тука. Събираш тука. Сваляш надолу. Дишаш ли, бе? Издишваш ли, не те чувам. Айде, бутай. Така. Това е едно прекрасно упражнение за развитие на гърди при жените. Не мога да я накарам да легне на лежанка и да бута 120 кг. В момента не го прави много правилно, но нека още един път да го покажем. Не ли, внимавай. Това ти е начална позиция, избутваш крайна позиция. Начална позиция, избутваш крайна позиция. Този уред, легни назад, дублира движението, но понеже при него всичко е фиксирано, трябва да ти е по-лесно. Айде, хващай ръкохватките, хубаво, ето така, бутай нагоре. Това е, виждаш ли? Дай лаката малко надолу. Ето, направи го да ти е удобно. Бутай право нагоре. Издишай при усилие. Правилно ли? Не е много правилно, защото виж какво правиш. Стани. Първо, много си напрегната, може би защото ти е за първи път. А не трябва да е толкова. Значи, виж ми, тук са ми лактите. И бута тук. Виж. Ти правиш така. Правиш усилие. Ето, виж. Едно, две. Адски елементарно. Буташ право нагоре. Това е един прекрасен уред. Опитай пак. Уважаеми зрители, заедно с Нели правим една тренировка за гърди от 2-3 упражнения, които са подходящи за жени. Сега работим на машина, отново за горната част на гърдите. Това е едно базово упражнение, което поддържа бюста стегнат, изправен нагоре, нещо, което е задължително за всяка хубава жена. Тя продължава, Нели, да лактите да ги държи високо, просто още не е свикнала, адски е напрегната, отпусни се. Може би ти е малка тежестта? Доста. Да сложим 100 кг? Не. Добре, не иска 100 кг. Добре, това е тук. Запомни. Значи, започваш първо с дъмбели, 4 серии по 12 повторения. След това идваш на този уред, правиш още 4 серии по 12 повторения. Сега. Да поработим още малко за гърди. Отиваме на още един уред. Той се казва така наречения пек дек уред. Ето, имаш две чудесни ръкохватки. Целта е да ги свиеш отпред и в крайна фаза да стегнеш гърдите. Елементарно. Виждаш ли как? Издишаш при усилие. Айде, направи. Аз ще ти подам, застани удобно, застани комфортно, стисни ръкохватките с по-широка амплитуда, дай напред, давай, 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 събирай тук. Разбрали? Да. Стягай, айде. Пек дек, упражнение за гърди. Този уред чудесно акцентира върху долната и средната част на гърдите, така е при мъжете, а вярвайте ми, така е при жените. Нели много се старае, това е, както се казва, нейната първа качествена тренировка за гърди. Как е, добре ли? Доста изморително. Изморително е, обаче пък има ефект. Сега, почини си да ти покажа още една разновидност, за да ти е по-лесно, защото изглежда не можеш да намериш правилното движение. След като е така, хвали уреда по този начин и се старай в крайната фаза просто да събираш дланите отпред. По този начин няма начин да не го направиш правилно упражнение. Запомни ли тези три упражнения? Да. Значи, започнахме с бутане на дъмбели от лежанка, дублирахме същото упражнение на машина, с тази разлика, че ъгълът беше малко по-напред и завършихме с пек-дек. Доволна ли си? Много. Ще ми кажеш утре дали имаш мускулна треска. Сигурно ще имам. Добре, сега за да се отпуснеш, бягай в кардиото, 10 минути колело и утре те чакам отново тук. Чао! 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 Това е всичко за Фитнес Мария от днес. Аз съм Влади Априлов. Очаквам утре, Нели, да поработим за ръце. Това предаване се излъчва с помощта на Genesis Nutrition – хранителни добавки от САЩ.
AMG Publishing. BG Тренер. Аптеки Адонис. Извор на красота и здраве. Комнет. Доверете ни се и вие. ProLab. Muscle Revolution. Добре дошли във виртуалния свят на фитнес мафията.